Липсата на държавна политика за признаване, регламентиране и развитие на българския жестомимичен език се явява една от основните пречки за интеграцията на хората с увреждания в обществото и достъпа им до качествено образование, до информация, до публични услуги и до заетост. В съответствие с този закон, българският жестомимичен език се признава като пълноценен начин за общуване наравно с говоримия и писмен български език. Аз ще помоля репликиращите за по-малко емоции и повече експертност в тяхното изказване. Хубаво, че имате идеи, че сте си направили труда да напишете някакви текстове. Но не е важно количеството и броя на внесените законопроекти в Народното събрание. Важно е качеството и съдържанието на този законопроект. Уважаеми колеги от ляво, законотворчеството не е състезание, а е професионализъм.